Работи, добро утро. Добро утро. Христо Ангеличен, Прошко Прошков, Петър Николов, емигранти политически. Добро утро. Така мога ли да ви обявам? Това е ваше право като водещ, господин Григоров. Това беше нещо като въпрос, аз така да го уточня. Това беше въпрос. Вечният спорт за емиграцията и вътрешната емиграция. Кой е по-добре човек да е емигрант, вътрешен емигрант или какъв? Ако влезем в тая алегория. Айде, давай. Добре, добре започваш. И по-добре емигрант, може би на моменти, отколкото вътрешен емигрант. Тоест, вие сте били нещо като вътрешни емигранти, по някакъв начин сте били недоволни от това, което се случваше в предишната ви партия ДСБ. Ние сме мотивирали, да. Знаете ли, ние сме мотивирали нашите причини. Разбира се, има определени разлики между всеки от нас, нюанси, но ние сме го казали и не искаме да преекспонираме, се връщаме към тази тема, ние имаме добро чувство към нашите приятели и колегите. Всъщност ти, Прошко, си най-познатото лице от тримата. Вие сте четирима, май. Има един в Ирак. Има един, но той е не. Даниел Митов. Но ти си най-дълго в политиката, почнал си като експерт в СДС коя година? Ако не се върши, 99-та година. Так, още... Ти не си бил тогава, на... Малък съм бил сега. Да. На 20. Изглежда тогава Светослав Малинов направи един отдел за политически анализи в СДС. Аз бях студент по политология. Общо взето това е началото. Но практически Демокрация на България беше първата партия, в която съм вземал политическа позиция и за жалост не последната. Твоята политическа история каква е? Започва от 89-та година по площадите. Да, е ясно, аз, да. Аз твърда, че съм ходил на повече митинги, отколкото повечето от тези, които искат да бъдат председатели на партии. Освен това, като си говорихме за емигрантите, сетих за тая хубава песен на Васко Кръпката. Той беше, той е барда на Демокрацията, помните ли го? Помним. Да, той казва, всички сме емигранти в собствена държава, което е по-големия проблем за мен. Добре, аз да не задълбаваме по емигрантската тема, виждам, че представлява известна мъка, разговора върви трудно. Всъщност, ние просто, да, нека го кажа така, да, за да не... Когато сме напуснахме ДСБ и казахме аргументите, с които напускаме, за нас те бяха сериозни и според нас се чуха достатъчно добре. Никой от нас не иска да се превърне в щатния критикар на старата си политическа партия, който го канят навсякъде и повтаря едни и същи неща. Да, защото видяли това гледаме, че напоследък е мода. Смисъл, всеки се чувства длъжен да каже нещо я срещу ДСБ, я срещу Синята коалиция, за да го поканат в медиите и да му се чуе мнение. Ние бяхме длъжни да го кажем, когато напуснахме. Можехме да се изсулим по някакъв начин, можехме да напуснем тихомълко, но за нас това не е политическо. Трябваше пак да се чуят аргументите. Имахме аргументи и казахме ги. От тук нататък пожелаваме всичко добро на нашите колеги. Мислим, че част от нещата, които казахме, се потвърдиха в рамките на следващите седмици по доста категоричен начин. Ние сме част от нов проект, вярваме в нов проект. Мислим, че защо трябва да се хвърля. Защо? Защо вярвате в нов проект? Защото се убедихме. Тъй като бях в някаква степен първият, който влезна там, може би да кажа няколко думи. Казал съм го и на друго място. Аз отидох предубеден при Меглена Кунева. Отидох с усещането, че това може да е поредното менте в българската политика, което се прави просто за да продължи тази... то олигархичен сценарий, който наблюдаваме последните години. Можех да питам, като си бил предубеден, защо все пак си отишъл. Но много ще задълбаваме в разговора. Мога и да го кажа, но ще стане много. В общи линии тя ме покани и каза, ела да видиш всичко отвътре. Вкараме буквално преди още да бях напуснал ДСБ, преди да бях взел за себе си решение какво да правя. Тя практически ме вкара в кухнята на нещата. Видях всичко отвътре, видях няколко неща, които за мен бяха важни. Че това е проект, който ще бъде десен, че това е проект, който няма да се... не вижда никакво политическо бъдеще вляво, че това е проект, който ще спазва големите геополитически приоритети на България, прозападната ориентация и прочи. Това за мен бяха важните неща. Освен това видях енергията на много хора, видях, че там има хора от моята кръвна група.
Тоест ти си дръпнал Прошко и Христо Ангеличин. Не, вижте, при всеки има, както казах, индивидуални мотиви и нюанси. Да, ти ще продължиш. Значи Петър ви е казал, бе, тук всичко е окей. Нали, това се пак индивидуално спокойно решение. Да се отиде в една политическа партия, не е нещо, което си има колективно. Не може да се дава отговорност на един човек. Наистина, ние сме винаги като демократични хора, доста големи индивидуалисти. Това може би ни е било и проблем на цялото дясно в годините, но всеки от нас има своите основания. Не би го направил под диктовка на нещо друго. При мен, бих казал откровенно, ситуацията е следната. Хубави са тезите, които сме защитали в годините. Силни политики, добри идеи. Малко като само словесна риторика, обаче, което става във въздуха. Априори знаем и живеехме в свят, в който знаем, че това няма никога да се случи, защото ние нямаме да имаме силата да го направим. Защото е изгубено нямаш, доверието. Да кажем, перспективата за това, нямаше перспективата за това, че чрез ДСБ ти ще можеш да постигнеш някакъв, нали, да стъпиш на господна позиция. В ДСБ аз съм имал възможно най-добрата позиция в партията, член на национално ръководство, отговорен за една шест от България, потенциален водач на листа. Ако това ме вълнувало, сигурно никога не съм се вълнувал. Неочаквано беше за мен въобще да самото ми издигане. Аз смятам, правилно. Ти казваш, че не си очаквал да попаднеш на позиция, чрез която да можеш да реализираш някакви политики. За мен е важно следното. За мен е важна свободата. Аз търся свободата на това да мога наистина да мисля, да се готва, да зная и да умея да правя неща, а не да се разсъждавам на тема, Господи, дали ще успея да реализирам присъствие в парламента на политическия субект. Дали се обичаме или мразим с той и ония от коалиционните партньори. Непрекъснати крамоли. Това е досадно. Съвсем друго трябва да се търси в случая. Мене ми омръзна в някакъв случай нашата непоследователност. Тук има гражданска енергия, това се вижда. Добре, ама това чувствам... просто кога се случи? Ти неотдавна се явява на избори за кмет на София, нали? Предполагам, това не е една сутрин, се събуждаш и казваш, аз всъщност не съм окей. Тук предполагаме някакъв процес. Той кога процес започна? Дълъг процес и при мен специално започна още в рамките на самата кампания. И това не е само мое наблюдение, когато ние видяхме, че сякаш не искаме да спечелим. Не, че, да кажем, шансовете са били на наша страна, тъй като сме по-малки политически субект и така нататък, но нежеланието се виждаше и в крайна сметка това, което ние изразяваме като разочарование, се изразява от десетки и стотици хора в добре, каква е тази партия, която не иска да спечели? Не е такова самоубийствено някак? Нямаше това, защото, вижте, ще ви кажа нещо по отношение на проектът, въпреки че аз не обичам тая дума, защото ако исках да съм част от проекти, надявал съм се в ДСБ, съм част от кауза. Сега смятам също, че това, което се оформя, е кауза, защото не можеш да сбъркаш. Имах възможност, бях поканен и отидох за пръв път тази седмица на събитие, да виждам същите хора, същите нормални, желаещи нещо нормално в тази страна хора, хора, на които им омръзна от политическа чалга. На събитие, какво имаш предвид? Нещо организирано от България за гражданите. Да. Отидох, посетих, видях какво говорят хората. Аз не се чувствам в среда, която е различна. От това, което, защото аз съм аз имам едни идеи какво искам да бъде тук, начина по който политиката се прави не ми харесва, когато усещам, че това, в което съм, е част от фасадата, просто тръгвам където голяма енергия и смисъл. И ще завърша с нещо, което ми е много болезнено. Мислих си го тази сутрин, като идвах насам. Ще ми се да има чистота и последователност. Когато свърших първия тур на изборите и на следващия ден се даде пресконференция от ДСБ и господин Костов обяви подкрепата за господин Плевнелиев при условие, че той се доближи до тезите на госпожа Кунева, която очевидно е припозната от десния избирател на тези избори, цитирам. При друго стечение на обстоятелствата, аз очаквам, че в Демократия сила на България госпожа Кунева щеше да бъде посрещана при пълни зали, както беше посрещана госпожа Фандъкова, при условие, че се включвах някакви коалиционни споразумения. Но мене ми писна от сложни сметки, от коалиции. Въобще не ме интересува кой ще влезе, дали аз самия ще влеза, или Сдружението България за гражданите, партията ще влезе, или няма да влезе. Въобще това не стои на въпрос, първо, защото има истинска енергия, сила, не сметки, не тънки коалиционни мисли и не е демагогия. Защото оттам нататък казваме, дадаме, вижте, важни големи политически идеи. Длъжен съм да ти кажа, в началото на отговора си на въпроса каза, че за тебе е важно да отидеш на място, на което ще можеш политически да реализираш идеите си. Да, сега казваш, че не те интересува. Не ме интересува, защото това не е дали ще влезе в парламента. Това по дефиниция е ясно.
в големите идеи, когато се работи, това е абсолютно ясно. Не трябва да влизаме в това дребно теми. Не можете да си представите колко е тясно, когато трябва да мислиш непрекъснато за тези 4%. А не можеш да си представиш как ти ограничава всичко. Всяка един разговор там е свързан с това, тези 4% заветните, което изкривява абсолютно всичко. Започвайки този разговор, ние не водим разговор за 4%. Някой някъде каза, че участваме за златните медали, естествено, че ще се опитаме. Но съвсем друг разговор, уверявам ви в това. То е като излизане от един аквариум в открито море. Хората, с които се срещаме, в един момент ни казват: хайде, чакахме, какво става с вас? Млади и нормални, какво правихте там? Вие като наблюдавате сега тази така наречена синя коалиция, тя струва ли ви се нормална? Отстрани, като я гледате, как ви се струва, ама честно, защото, нали, все пак говорим за хората, това, което ми казват 99% от хората е: Господи, какво стана там? И съм сигурен, че вие ще ми го кажете, може би пред камерите, може би като отворим камерите. Но всички имат това усещане за нездравост. Тоест, ние напуснахме един нездрав проект по някакъв начин и се надяваме, че се включваме към нещо, което е смислено и което е здраво. Имате надяваме ли проблем, извинявай, с това, че примерно Кунева и Даниел Вълчев са били участници в тройната коалиция? Ами вие помните ли, че и Костов беше на времето участник в едно правителство, което не беше дясно? Той тогава участваше, защото каза, че така гарантира икономическия възход на страната. Да. Кунева участваше в това нещо, защото гарантира европейския... Ама защо се аргументирате чрез поведението на Костов, а не чрез своето собствено поведение? Защото тези, които атакуват, не виждат треските в собствените си очи, гледат прашинките в очите на другите. Това е винаги ми е било неприятно. И защото като погледнете, ако щете и родословие и възпитание, ще видите, че това е едното име родословие от 3-4 поколения, минало през Сорбоната, минало през лагери на Белене, другото е първо поколение. И то пребоядишано, както каза Лелията в едно интервю. Какво правите сега? Структури ли правите? Политика ли какво правите? Ли не? Аз честно казано... Какво ще работите да, на новото място? Занимавам... Всъщност, кой какво ще прави? С политика се занимавам отдавна. Толкова не съм работил отдавна. Правим и структури в страната. Ето, при няколко дни в Благоевград изградихме структури, при това в Русе, в Търново, в други градове. И как ги правите тези структури? Отиваш ти в Благоевград. Сега предполагам, че ти имаш опит, защото в предишни твои функции си отговарял. Да, да. В някаква степен всичко винаги почва от начало. Нови хора ли са, от старите ли? Много хора се записват в интернет. Всъщност основата им, аз говоря за структури на едно сдружение, на една неправителствена организация, не на партия до този момент. Много хора се записват по интернет, виждаме тези хора, говорим с тях, правим няколко срещи. Общо взето, накрая правим една финална голяма Питате среща. Питате ли ги вие за кого гласувахте на предишните избори? Ми питаме ги, разбира се. Те за кого се гласуват? Обикновено са синя коалиция, НДСВ, ГЕРБ, различни са. По-голямата част идват от синьото политическо пространство. Има хора, които казват, че не са гласували, но повечето имат така отчетлив десен профил. Има едно хубаво нещо, което аз за пръв път в политическата биография виждам. Има много млади хора в тези срещи, по тези разговори, което някакси е надъхващо. Всъщност има един опит за нормалност. Имам усещане, че има някакви хора, които казват: не можем повече така, дайте да направим нещо и да променим. Ние все пак живеем в тази държава. И тримата пътувате и страната и сте ангажирани с това? Или как са разпределени функциите? Ами, общо зато и тримата пътуваме, да. Прошко е сравнително нов в тази работа. Аз се присъединих на една среща с граждани в Благоевград, на която бях поканен, за да видя усетя атмосфера, да проведа разговори с хора за политики. И мога да ви кажа, че това, което виждам, не го правя като функция на млади и стари. Няма значение чак толкова, има значение друго. Работи се по определени политики и смислени неща и секторни политики. Това, което на мен ми липсваше много отдавна. Къде беше усилието да се работи в посока на ресори, които аз се интересувам? Силно местно самоуправление, държавна администрация, електронното правителство, неща, за които се чувствам готов, почвам да работя, да развивам своите тези. Ние не реагирахме адекватно на изборния кодекс.
малко или много преди две години, когато аз бях от първите, който изрева, буквално изрева, че това ще е катастрофа за България. Ти докато беше в ДСБ, защо не някакси не взимаше ни имаше хора от ДСБ, които ми помагаха, предпочитам да не споменавам. Не споменавам. Интересно ми е позитивно да ги представим. Не споменавам имена. Позитивното е друго, че в момента едното ми харесва, че истински се формира база знание, това знание, което ни трябва, защото не трябва политиката да е само приказки, политиканстване и нападки и някакви сложни коалиционни сметки, конкретни неща, които да се предложат. Второто, което ми харесва, кое определя една партия, една група хора, общност, каква е? За мен е крайно време и се чувствам по-добре в ситуация, в която тестото ще го определи, а не лидерството. Харесва ми, че това нещо не е лидерско, че има диалог, има изслушване, има нормално поведение, като хората, които имат повече опит, са като първи сред равни и става дискусия. Тестото трябва да определи. Критичната маса хора, която ще създаде това движение, ще тръгне и ще предложи своята виждане. Това трябва да бъде за мен и основният симптом. Питаш ви тук, понеже сутринта отворих твоята фейсбук страница. Mm-hmm. Нали, ние вчера в нашата фейсбук страница публикувахме, че ще ви поканим. Нали, няма да четем какво пишат за вас. Не са много весели неща, но на твоята стена също има няколко коментара. Единия от тях е, нали, прочутия въпрос сега, защо продължавате да сте общински съветници, а не напуснахте, това не би ли било по-честна позиция спрямо избирателите на предишната ви партия? Отново ни съветват хора, които не са направили това, когато е трябвало да направят. Всеки път ни съветват да правим това, което те не биха направили. Освен това, за нас гласуваха много различни хора от костовистите. Тоест, ние разширихме максимално ветрилото. Да, ама кампанията си беше на ДСБ, хора, тя всеки не беше на някаква не, тя беше на Синята коалиция, нека да кажа. Плюс това ДСБ подкрепи тази кампания, бих казал символично, на опитите, които са подкрепяли в миналото. Примерно мога да кажа, че една кампания на Мартин Заимов преди 4 години струваше около 4-5 пъти по-скъпо от кампанията, която ние правихме. Всъщност аз като председател на щаба на Прошко Прошков съм разпределил около 1% от средствата, които партията е дала. Тоест, кажете ми, как една партия застава зад кандидата и зад председателя на щаба си, когато не му дава по никакъв начин да води кампания? Която не се знае. Ето, заповядайте, изнесохме я, да нови е вкусно. Сега, какви общински съветници сте? В смисъл, част от мнозинство, част от опозиция? Ние сме в групата на Синята коалиция, не сме правили постъпки за напускане. Както знаете, ние все още членуваме в едно сдружение. Няма партия, която да се казва България на гражданите. Цяла секунда. Предполагам, че септември месец ще има такава партия. Вие сте напуснали една партия, членове сте на коалиция, която вече не съществува. И сте на прага на една трета организация, която още не е регистрирана. Това струва ли ви се нормално? Да. Нека да кажа наистина, че това нещо не е допустимо, защото то спира всякаква възможност да мислиш и работиш, каквото и да правиш. Това е абсурдно. В момента и в парламента имаме заявка, че коалицията остава в този си вид и така нататък. Той е същия въпрос. Може да бъде зададен какво се случва с парламентарната група, но са излишни тия въпроси. Нека да го кажа. Не носят нищо на никому, нито на нас, нито носят нещо на всичките демократи. Въпрос беше във вашето намерение и вашата идентичност. Нали? Каква е тя в момента, каква ще бъде? Очевидно, тя е ясна, никой не може да очаква, защото като видя от кога съм в политиката, от 89-та година, казвам го не случайно. Така да се каже. Ние бяхме първите. Тогава, когато бяхме първите, казаха тези кариеристи, тези предатели, тези такива. Добре, да, ама след този един месец, втори, трети, се случиха много събития. То финишира оня ден, когато СДС отказаха. Изведнъж някакви хора казаха, абе, те първите не бяха ли най-нормалните? Това е усещането. Вижте, в Общинския съвет, откакто сме напуснали Демократи за силна България, ако който желая, може да види открити са заседанията, нека се види има ли дори на йота промяна в нашето поведение, в моето поведение. Знаем, ви, имам ли промяна по отношение на нещата си? Аз твърдя за себе си. Първо, аз съм Прошко Прошков. Прошков са хора с определена биография, специална фамилия. В името на паметта на моя дядо, аз си знам какво следвам. От 2008 насам, откакто съм районен кмет, аз съм бил последователен в критиката си към управлението на града. Последователен по отношение на безобразията и не обаче талибански настроен срещу нормалните неща. Тоест, ако има добра стъпка, подкрепя се. Не съм си променил позицията в никакъв случай, напротив.
ние като политическа сила се въртяхме. Подкрепяхме ГЕРБ, Фандъкова, наш кандидат и така нататък. Аз нямам какво да съм изневерил на хората, които са... Вие като политическа сила имаш предвид предишната политическа. ДСБ. Така. Аз не съм изневерил на хората. Хората искат следното да знаят, че има възможност да спират спирани безобразия. Аз сам като общински съветник в моите комисии съм спирал точки, отлагал точки. На самия общински съвет в зала съм успял да отменя точка сам. Всъщност се иска да знае дали сега сме по-праволинейни като общински съветници без партийна шапка, отколкото преди. Сякаш сега съм по-праволинейни и по-спокоен. И сега мога наистина да си да вода политиката, която съм обещал да вода. На мен ми е странно, аз ти четох блога, ама така във времето назад. Там говориш, когато се формира още Синята коалиция, за напук на приятелите на доктор Михайлов в ДСБ, Синята коалиция стана. Сега доктор Михайлов виждам, че е шаман по-скоро на новия проект. Ами, има една фраза на Уинстън Чърчил, когато напуска либералната партия и ти е в консервативната, го питат защо го е направил, той казва, никога не е късно да поумнея. Чакай, поумнял ти или доктора? Уинстън Чърчил случи. Даже казва, никой не може да ми попречи да поумнявам. Истината е, че ДСБ беше партия с специфичен характер. Характер, който те кара да кажеш, всички други са бокуци, всички други са лоши, всички други са максимално неприятни. Ние сме единствените в бяло, ние сме единствените светли. Това е нещо, което се казва за всички. Аз самия, когато съм бил говорител на ДСБ, съм правил това. Осъждал съм хора, които са минали по път, по който минавам аз в момента. Не съжалявам, че съм ги осъждал. И в тази връзка, защото не съдим никой, който ни осъжда. Не съжалявам, че съм ги осъждал, защото вече имам другата гледна точка. Имам външната гледна точка и почвам да виждам колко нездраво в някакъв момент е това да си мислиш, че винаги задължително ти си правя и че всички други са лоши. И това, което Прошко казва, е много важно. Аз не това съдя никого, никого не са политически, който, точно, който в момента са хвърля камък. Всеки, който ни критикува, за мен е наш приятел и в никакъв случай не може. Това са почтени хора. Какъв ви е сега политически ориентир? Кой ви е основният политически противник, да кажем? Това е оригинален въпрос, ама интересен. Да. Много е важно какво е бъдещето в следващите няколко години в страната. Видяхте триумфа на десницата в Южна Европа. Ще кажете този откачил, нали? Те левицата печели, ето Оланд стана президент във Франция. Това е триумф на десницата във Франция. Така ще стане и в България. След като си отиде популист, в някакъв смисъл, тип десен лидер, тип палячощини, каквито имахме в Италия, във Франция, имаме в България в момента, бъдещето на десницата минава през провал на популизма, през тежко сриване. И дай Боже в България това да не мине през прехода на ляво управление, защото това е по-болезнен и винаги по-трудният вариант. Но рано или късно това си отива, така че... Дай да разясним с зрителите. Саркози изгуби изборите във Франция. За мен това е триумф на десницата. Те могат сега да се справят на крака и ти да станат сега управляващ фактор. Бойко Борисов е популист. Той трябва да си отиде, да дойдеме ние, защото сме по-автентично десни. Не, защото той говори неясно и хората няма да го разберат. И пак ще му пишат на стената във Фейсбука, бе, какви са тия работи. 20 човека. Така е, но... Това ли искаш да кажеш? И смисъл, това ли искате да кажете като част от политическа сила? Това нещо се държи на умел популизъм. Няма никаква причина некомпетентно икономическо управление, монополизиране на цели отрасли в икономиката и по региони, и по отрасли, смазване на средния предприемач. Това е характеристика на сегашното управление. Да кара много дълго. Да, няма никакъв начин това да издържи. Не мускули, не волейбол, не фили и смаз. Нищо това няма да спаси нещата, когато ножа опре до кокала. И това не е с лошо към никого. Просто това е за нашето общо бъдеще. И тогава ни трябва витален, смислен, силен, граждански, енергичен проект. Граждански може да звучи клише, но в случая се вижда. Звучи обаче така започват нещата. И когато виждаш преизпълнени и съжелания нормални хора, абсолютно експертни, които по никакъв начин не можеш да кажеш, че са дори изкусени от факта да бъдат чисти политици, ти виждаш, че имаш шанс срещу това. Добре, да разбирам, че ако се стигне примерно до вариант коалиция между Кунева и ГЕРБ, защото знаете, че се говорят такива неща в публичното пространство, вие ще кажете до тук сме нека, или как? Нека го кажа така.
В българската политика има определени партии. Всички тия партии има някакви нормални хора. И в ляво предполагам има нормални хора, в ГЕРБ има нормални хора, в Синята коалиция има нормални хора, сега преди сега така не знам дали има нормални хора. Навсякъде обаче в тези политически сили има някакви лидерства, някакви елити на тия партии, които сред тях също сигурно има много интелигентни, образовани, компетентни хора, които имат един проблем. Те се сговарят помежду си винаги и за всяко нещо. И ГЕРБ засили неимоверно тази тенденция. Супер. В момента това, което го виждаме в икономиката, това, което го виждаме в медиите, това, което го виждаме във всяка сфера в България, картелизиране, го има и в политиката. А България на гражданите е усилие, дано успешно, да се съберат хора, които не искат да ги управлява картел. От тази гледна точка въпрос с кого ще се коалирате утре е типичният картелен въпрос. Това е обратно на картелния въпрос. Ако ти кажеш, ние не участваме в това нещо и няма да направим коалиция с, как го нарече Прошко, Палячо, там Свили и Мас и така нататък. Василиите Мас, господин Борисов сам си се нарече. Няма значение. Аз не квалифицирам модела на персона, аз квалифицирам начина на управление. Цена, няма да влезем в това модел на управление. Вижте, това е нека за да бъдем... Но ако ти кажеш в деня след изборите до година, не ми пречете да поумнея, нали, защото съм влязал в коалиция. Моля? Защото Чърчил го е казал. Ама, защото така да звучат оправдания. Ето сега ще ви кажа, макар че разбира се, това е въпрос, който трябва да даде. Това означава, че една година вие ще сте излагали някакви хора, които разчитат. Ще разчитат на вас, за да се разруши този картел, за който ти говориш. Нали? Сега ще ви отговоря какво аз усещам, тъй като пак много пъти как, още няма партия и така нататък. Освен това, все пак бъдещия лидер на тази партия е най-легитимният говорител по този въпрос. Но това, което аз съм усетил и заради това съм част от този проект, е следното. Тази партия няма да се коалира вляво по никакъв начин. Тази партия има една основна цел и тя е да бъде първа политическа сила. Това каза госпожа Кунева в Русе. А от позицията на доминираща сила нещата изглеждат различно. Целта на България на гражданите не е, и тук е разликата с всички останали партии, да бъде патерица на ГЕРБ в следващия парламент. А обратно, ГЕРБ това, да което, стане патерица. Това, което Бойко Борисов си отглежда. Всъщност той разбива всички политически сили и си подготвя, ако те оцелеят, да се превърнат в негови патрици и те самите се домогват към това. Целта на България на гражданите е да води битка за България и затова ние се опитваме да не успяваме да говорим с гражданите, а не с партиите. Партиите говорят България помежду си. Затова коалиционния разговор е толкова интересен. Знаете ли, че от аз съм бил на 15-ти на срещи вече. Никой не ни пита в тия зали, ей Богу, колко хиляди души сме видяли, един не стана да даде въпрос кога ще се коалират. И не съм бил в нито една медия. Ама това ще стане много интересен разговор между нас. Бил в нито една медия, в която да не ни попитат и да не почне с този въпрос. Сега трябва да минем обаче към една партия, която днес си говори сама със себе си. Предполагам се сещате коя е БСП. Кадри от конгреси исторически на левицата. Вижте и продължаваме нататък с Валерия Велева и Иво Христов, които ще коментират да взехте думата. Благодарим. Да, ама да ми им благодарим на тях. Аз и хубаво благодарим. Анонсира следващия материал. Ама, дай да благодарим на хората, че ни бяха на гости. Благодаря. Сигурен съм, че бяхте интересни за зрителите, които са изкушени от тази тематика. И аз ви благодаря, въпреки че Асен създаде друго впечатление. И сега, какво? Ако обичаш, обяви левите. Добре, следващия разговор, коментар на журналистите Валерия Велева и Иво Христов, още по-интересно даже ще бъде.